започва традиционният конкурс Кръщна реченица, надиграване, който ще прочете при следния дневен ред. Първи игра всички заедно, след това разделям по двойки момичета, по двойки момчета. Класираме от първо до трето място, след като имаме елемента на отстраняване. Нека да видим участниците от четири държави, как играят българска реченица. Музика! А сега! Достатъчно. Хареса ли ви? Ще ги накарам да играят още. Хареса ли ви? Благодаря. Кавалерите на заден фон, дамите отпред. Първа двойка. Преслава Райкова от Каварна от тази страна и Катерина Дучева от Благоево, Украйна. На ритъма. А сега, давай! Благодаря! Как бързо минават тези секунди. Така, публиката играе много важна роля преди журито да обяви коя от двете ще продължи. Да чуя вашите аплодисменти за Катерина. Да чуя и за Преслава. Журито е петчленно. Да чуеме кой от двамата участници ще продължи. Номер едно или номер две? Номер едно Преслава продължава. Благодаря. Анджела Захария, Босилеград от Сърбия. Номер три. Катерина Шишкова от Шабла, България. Номер четири. А сега. Благодаря. Уважаема публика, сега сте вие. За номер 3. Анджела от Босилеград. Хареса ви, нали? Особено в бързата реченица беше страхотна. А за Катерина от Шабла? Стоп! Да чуем журито. Номер 4 продължава. Благодаря ти. Ти оставаш на сцената.
Оксана Кичук от село Дмитровка, Украина. Оксана от тази страна. Габриела Георгиев от Босилеград. Надиграйте се с усмивка и покажете как владеете българска реченица. Музика. Номер 5 беше Оксана. Как ви хареса? А Габриела от Босилеград? Кой кого, уважаемо жури? Кой кого надигра? Кой продължава? Продължава Габриела, номер 6. Благодаря. Адриана Ангелова от Каварна. Ива Георгиева от Шабла. И Новакова. Три претендентки за едно място, уважаемо жури. От трите трябва да избереме една. Първа част на надиграването. Бавна реченица. На ритъма. А сега! Ха! Ах, че хубаво! Аплодирайте! Колко му е! Достатъчно. Невероятно удоволствие беше. Опитваме се да покажем как играят българите, независимо къде, реченица. Белязаната българска черта. Да чуя аплодисменти ви за Новакова. За Ива от Шабла. И за Адриана от Каварна. Тежко е, уважаемо жури, тежко е, от три трябва да изберете една. На коя се спряхте? Номер 7, Адриана, продължава. Благодаря ви. Преди да преминем към полуфиналите при госпожиците, започва изпитанието за момчетата. Николай Крайчев от Дмитровка, Украина. Симеон Стоянов от Каварна, България, от тази страна.
Надиграйте се с усмивка и с хъс. Покажете как играят българите ръченица. Първа част бавна. На ритъма. Достатъчно. Дължи вашите аплодисменти за Николай, номер едно. Хареса ви. На колко години си? 54. А пушиш ли цигари? Нет. Ние. Но ти достава удоволствие да играеш. Да. Да, те. Така, наблюдаваш ли този младок? Ти си на 54, а ти на колко си? Той не пуши цигари, а ти? И аз не пуша. Той е влюбен в фолклора, а ти? Да. Видя ли как хубаво играе? Да. Да чуем аплодисменти за представител от България. Подайте си ръка двамата, а журито решава кой да продължи. Едно или две. Номер две продължава, а ние аплодираме номер едно Николай, благодаря. И така, номер три Максим Дойчев от Благоево, Украина. Максим. Номер четири Борис Радованов, Босилевград. Ти на колко години си? На 6. Оха. А ти? 12. На 12. Два пъти по-голям. А сега. На ритъма. А сега. Стоп! Това е талисмана на събора тази година и аз се го заплюх, като видях как танцува между батковците и каките. Нека да подирме, за да получи най-голямата награда на публиката. Можеш ли да удариш калпака на земята? Вземи калпак и го удари в земята. Да ти покажа ли как? Покажи как се удари калпак. Айде и направи ти. Можеш и по-добре да го направим. И така, вашите аплодисменти за номер 3, Максим. И за номер 4, Борис. Усмихни се на публиката и тя те хареса.
Така, Лазар Стоянов номер 5. Лазар Стоянов. Дан Иван. Дан Иван. Номер 5, номер 6. Музика. Смяна на ритъма. Достатъчно. Хареса ли ви Лазар номер 5 от Сърбия? А как аплодирате номер 6? Дан Иван от Молдова. Уважаемо жури, номер 5 или 6 продължавам. Лазар от Босилеград продължава. Благодаря, Дан. В следващия танцов дует ще наблюдаваме Михалаки Игор от Молдова и Мирослав Озунов от Каварна. Кой кого ще надиграе? Никой не си е подавал ръка преди надиграването. Да ги видим. Добре! Тежко, тежко! Сега! Смяна на ритъма. До тук 6 плюс. Достатъчно. Много артистично, много темпераментно, просто невероятно. Но да чуя за номер 7, Михалаки Игор от Молдова. А за българския представител от Каварна. Защо удреш шапката в земята? Защото ми харесва. Направи го още веднъж. Уважаемо жури, какво решавате? 7 или 8? Седем или 8? Решете. Викате, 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 журито още не е решило. Ако трябва да повториме още веднъж. Още веднъж да повториме. Само бързата част.
30 секунди бърза реченица. Достатъчно. Може би по-зоркото, кой е забелязал, че един играе една идея по-бавно от музиката, другия една идея по-бързо от музиката и това е смутило журито. Сега какво решавате? Уважаемо жури. Номер 7 или 8? Номер 8 продължава. Благодаря ти. Васил Стоянов от Шабла. Виктор Тодоров от Шабла. И още веднъж Максим Дойчев. Максим от Украйна. Един от тях трябва да продължи. Кой ще разбереме в следващата минута? Бавна реченица и бърза. Достатъчно. Благодаря. За Максим от Украйна, вашите аплодисменти, уважаема публика. Благодаря ви. За Васил от Шабла. Благодаря. И за Виктор, също от Шабла. Какво решава журито? Публиката позна Максим номер 3. Продължава. Номер 1 Преслава Райкова от Каварна България и номер 4 Катерина Шишкова от Шабла ще определят едната финалистка. Отново музика. Музика.
Благодаря за музиката. Хареса ли ви номер едно Преслава? А как аплодирате номер 4 Катерина? Трудно трябва да реши журито. Да помогнем ли още веднъж? За номер едно Преслава. И за номер 4 Катерина. Бяхте неотразими, но една трябва да продължи. Големи агитки. Нямаме време. Ще взема еднолично решение. Какво решихте, уважаемо жури? Преслава продължава. Номер 6. Габриела Георгиев от Босилеград. И номер 7. Адриана Ангелова от Каварна. Музика. Смяна на ритъма. Достатъчно. Колкото и да е хубаво, 30 секунди минаха. Така как аплодирате номер 6, Габриела. Адриана номер 7. А журито, което още не се е избило, какво е решило? Габриела продължава за финал. Така, номер 2, Симеон. От тази страна, от тази страна. И номер 5, Лазар. От Сърбия. Надиграйте се, бавна реченица. Музиката. Достатъчно. Уважаема публика, как ви хареса представител от Каварна? Номер 2, Симеон. Да, страхотно игра.
Така аплодирате номер 5, Лазар от Босилеград. Какво реши журито? Какво реши журито? Лазър продължава. Номер 8, Мирослав Узунов от Каварна. И номер 3, Максим от Украина. Надиграйте се, бавна реченица. На ритъма. Достатъчно да чуя вашите аплодисменти за Максим номер 3. Не се дава този юнак, обаче този юнак от Шабла надрасна себе си. От Каварна. Как мога да бъркам? Жури, какво решихте? 3 или 8? 3 или 8? Номер 8 отива на финал. Номер 4 Катерина и номер 7 Адриана. Борба за третото място. Това беше достатъчно, за да реши журито, коя от тях трябва да се класира на трето място. Катерина се класира на трето място, благодаря. Симеон номер 2 и номер 3 Максим, спор за трето място. Това е достатъчно. Благодаря. Максим или Симеон? Това е въпроса. Максим се класира на трето място. Благодаря ти. Изистинския финал. Номер 1 – Преслава. И номер 6 – Габриела. Каварна срещу Босилеград. Само бърза ръченица.
достатъчно номер 1 или номер 6. Номер 1 печели. И да видим истински финал при момчетата. Лазар и Мирослав. Достатъчно голямо надиграване. Луди, луди танци. Кой? Кой печели надиграването? Честито. Победител от миналата година, който беше член на жюри, Кирил от Украйна и една невероятна танцорка и хореограф. Стела, трябва да надиграеш него, Кирил, ти трябва да надиграеш Преси. Смяна на партньорите. А сега! Рейче Кубова! Достатъчно! Поклон към уважаемата публика, защото вие спечелихте сърцата им. Членове на жюри, но как играят? И нека да аплодираме победителите! Надраснахте себе си. Вляхте толкова усмивки и умения, за да направите конкурса невероятен и надиграването вълшебно. С благодарност, че уважихте тези конкурси, на финала преди големият концерт на тази сцена, а след малко ще започне и дефилето, Кирил Аспурков поднася своята благодарност за този конкурс, който водих от сърце. Благодаря ви!